Ви отиваме при Вероника Димитрова. Надявам се да имаме връзка сега. Тя ще ни разкаже за един случай и несправедливост. Поне така усещат присъдата близките на загиналите, за които ще припомни Рони. Да, здравейте. Катастрофа на автомагистрала Тракия, която става на 28 май 2018 година. Загиват мъж и жена и жена, която е била бременна в седмия месец. Всъщност те са пътували за преглед при лекар заради бременността. Шофьора на тира навлиза в насрещното, украински гражданин, но присъдата е намалена. При мен е сестрата на загиналия Ивайло Минчев, Доротея Минчева. Здравейте. Здравейте. Аз много благодаря за вашето отзваване всъщност. Вие написахте призив във Фейсбук, тъй като присъдата е намалена. Притеснявате се, че този шофьор няма да получи справедливо наказание. Ами да, точно така. Всъщност това е третия път, в който присъдата бива намалена и съответно в момента тя е намалена на 4 години и 8 месеца. Това е последното решение, което ние получихме и всъщност все още не са ни известни мотивите за намаляването на присъдата. Каква беше първоначалната присъда? Ами, първоначалната присъда, която всъщност беше издадена от окръжен съд, беше 12 години. След което беше намалена на 9 години поради признаване на вина, съответно. А стана ли ясно всъщност как тира се озовал в насрещното? Ами, не бих казала. Съответно, както ви казах, нали, тя беше призната вина, но това, което на нас ни е известно от експертизите, всъщност е, че тира се блъска в указателни табели на пътя, които всъщност са заради стеснение на пътя и след това всъщност минава през мантинелата и се блъска в тяхната кола. Имало е ремонт. Ами, да, или той всъщност е трябвало да започне по-скоро. Имало указателни табели, ремарке, което всъщност, нали, да стесни участъка. Открито е наличие на канабис в кръвта на този украински гражданин. Ами да, има химическа експертиза, която доказва, че има наркотични вещества в кръвта му, което всъщност е неоспорим факт. Изключва се вероятността да е бил заспал? Ами не мога да кажа, не знам. А в едно от решенията на съда, което вие ми изпратихте, се казва, че всъщност шофьора на тира не е нарушил правилата за движение. Дори там пише, че по този параграф той е уневинен. Как го тълкувате? Да, това като цяло е частта, която най-много ни озадачава, защото аз, нали, лично за себе си не мога да си обясня как така не са нарушени правилата за движение при положение, нали, че се е стигнало до съответния резултат. Близо в насрещното. Да, абсолютно. И аз към момента, нали, за себе си не мога да дам отговор защо всъщност той е оневинен по тази точка. Това е, може би, едно от най-съществените всъщност обвинения също така. И случаят вече не се води особено тежък. Това са двама загинали и жена бременна в седмия месец. Да, точно така. Това е всъщност, нали, останалата част, която всъщност е изключително изненадваща, защо в случая вече делото се разглежда просто като обикновено дело, а не като особено тежък случай. В крайна сметка законът твърди, че когато има загинали двама души, той вече се води като особено тежък случай. Също така, доколкото на мен ми е известно, съответно, присъдата, наказанието за подобен тип, особено тежки наказания от 5 до 20 години. Отправете послание към когото желаете. Вие разчитате вече на нас, за това ни потърси. Ами да, всъщност аз това, което бих искала да кажа, е защо всъщност държавата, вместо да упражни цялата тежест на закона и това да бъде абсолютно наказано така, както би следвало да бъде наказано, понеже това са недопустими дела, които се случват в нашата държава, всъщност се стига до там, че стойността на живота, то всъщност няма такава стойност на живота, тя е абсолютно неналична. И това, което аз искам да попитам, е всъщност за всеки един от нас стойността на живота, на близките ни, на семействата ни, всъщност има ли, нали, тежест, какво значи тя за нас? И ако има такава, то по-скоро мисчески институции трябва да се задействат и да проверят какво се случва с това дело, защото то просто ще е поредното, в което няма да има правда. 4 години присъда за сега за двама загинали, жената бременна в 7-я месец. Следим развитието. Благодаря ви.